Добро утро, България, е Юлиан Ангелов, народен представител 43-тото народно събрание от групата на Патриотичния фронт, квотата на ВМРО. Добро утро. Добро утро. Чухте последните няколко зрителски мнения. Не знам, аз лично много се възмущавам, господин Ангелов, когато наближат избори, отново обществото бива тласкано от страна на медиите, обществото да говорим за комунизъм, антикомунизъм. Това е един модел, който не се ли стърка вече или все още ще размахваме плашилото на комунизма и ще си говорим кой е червен, кой е син и в крайна сметка решения не се предлагат. За съжаление, последните две години нещо, тази тема отново е на дневен ред, благодарение на определени политици и на определени медии, което ние от Обединените патриоти смятаме, че не е редно и няма смисъл да правим този дебат. Какво е било в миналото, кои са комунисти, кои са антикомунисти, кои са обичат Русия, кои обичат Америка и така нататък. Ние трябва да се съсредоточим върху нашите проблеми, върху независимостта на България, върху отстояването на националните интереси и да гледаме българското. Всичко останало като идеологии, които са отпаднали през годините, няма нужда да ги обсъждаме и да се връщаме назад. Трябва да видим какво правим днес и какво правим утре. Какво това е важно. Днес сега, според вас, господин Ангелов? Ами днес за всички е ясно. На държавно ниво, да. На държавно питам. Днес за всички е ясно, че така политиците и държавата се стяга за избори по принцип. И за добро или за лошо, това така ще даде възможност на добри политически идеи и виждания, които предлагат самите политици или политическите партии, както Обединените патриоти, да покажат пред обществото, които са готови да защитават националните интереси и да работят за българските граждани и хората да ги препознаят. За съжаление, днес в държавата стана така, че предизвикахме без да има нужда политическа криза, която не беше необходима нито на гражданите, нито на бизнеса, нито на никого. Но така или иначе, това вече е факт и предстоят парламентарни избори. Така че това мисля, че е важното. Кой ще спечели тези парламентарни избори и какво ще направи след това? Затова ние, Обединените патриоти, имаме амбицията да кажем, че ние не се борим просто да влезем в парламента, ние се борим за първо или второ място в политическия живот на България, за да може да наложим наистина нашите тези, които смятаме за правилни за българската държава и българския народ. Някои от вашите тези сякаш ги видяхме в програмите на ГЕРБ и БСП. Ми не само, и в програмите на Марешки. Особено, когато говорим за доходи, доста общи виждания виждаме и с програмата на Марешки, и с програмата на ГЕРБ, и с други програми, както видяхте, още от президентските избори започна тази вълна. Всички тогава се обявиха за патриоти, всички кандидати, което е добре по принцип, защото и Атака, и ВМРО, и НФСБ вече 20 няколко години се борят за това всички политици в България да бъдат патриоти, да бъдат националисти и първо да гледат българското. Така че може да кажем, че до тук имаме някакъв успех. Втория ни успех е това, че ние успяхме да наложим нашите тези виждания в програмите на останалите политически партии, което значи, че сме работили в правилната посока. Някои от нашите зрители го тълкуват като лицемерие от страна на ГЕРБ. Бихте ли се съгласили с това? Ами, той е лицемерие от страна на всички, които до момента са отричали нещата, които сме предлагали, а изведнъж ги препознават, говорят и ги включват в техните програми. Без значение дали са ГЕРБ, БСП, Марешки или някой друг. Така че има такова лицемерие, защото всички помним нашата борба за това минималните пенсии да бъдат вдигнати на 300 лева и всички останали пенсии да бъдат индексирани с коефициента от 2013 година. Тогава ГЕРБ твърдеше, че няма такива средства, че ние ще срием държавата по този начин, че това е невъзможно, че сме популисти и така нататък. В един момент виждаме, че една от основните тези на ГЕРБ за тези избори ще бъдат именно повишаването на доходите и то на населението, което е в трета възраст, тези хора, които са най- ощетени през тези 20 няколко години демокрация. Но сякаш има малък разлобой в групата на ГЕРБ. Борисов заявява едно, Горанов заявява второ. Вчера госпожа Десислава Атанасова слушах в една от казионните медии, ако не се лъжа, по BTV или по БНТ. Няма особено значение. Тя пък заявява трето. Сега, какво точно искат да кажат ГЕРБ? Какво е тяхното обещание? Разбрахте ли? Все пак са първа политическа сила. Няма как да не ви задам този въпрос. Първа. Ще видим на изборите дали ще бъдат политическа сила, защото ние казаха, Обединените патриоти имаме амбиции ние да бъдем първа политическа сила. Мога да кажа следното. Познавайки така тактиката на ГЕРБ, откакто и съществува ГЕРБ, това е непрекъснато при тях. Един казва едно, след това Бойко Борисов казва друго, трети казва трето, след това Бойко Борисов казва съвсем обратното. Това е тактика, която на всеки български гражданин, каквото му харесва, да чуе. Това е тяхната тактика. Тоест, тези, които смятат, че
не трябва да бъдат повишавани пенсиите, ще бъдат доволни. Ще кажат, ето, те ГЕРБ не са категорични за това. Тези, които смятат, че трябва да бъдат повишени пенсиите, ще кажат, ето, тук има в ГЕРБ, да, казват, водят този дебат. Така че тази тактика я познаваме много добре. Днеска едно, утре друго. Видяхме го и когато бяха разговори и преговори за формиране на, на втори кабинет в това народно събрание. Да. Така че това са добре известни неща и мисля, че българите достатъчно добре са запознати с тези приеми, за да могат да разберат каква е целта. С каква програма мислите да се явите на предстоящите избори? Тя все още предизборната кампания официално не е започнала, но все пак, кои са основните точки? Доходите на българите ще бъдат в основата. От това разбирам от, до този момент. Доходите ще бъдат в основата, ще бъдат в основата и грижата за решаването на демографския проблем, ще бъде в основата националната сигурност на държавата, заплахата от Турция, ще бъде така също основна теза наша, прогонването на нелегалните имигранти от България и спирането им, спирането им през южната граница. Така че това са неща, които ние сме ги казвали вече многократно, предлагали сме решения. Част от тези решения са били приети и от други гласувани или приети от правителството. Така че ние няма какво ново да открием, защото ние сме си казали тезите, дали сме и предложенията как да се случат. Да. И ще продължаваме да отстояваме това, което сме говорили и до сега, защото смятаме, че така е редно и така е правилно пред българските избиратели. Тоест надграждане, само в процеса на... Естествено, и ние от Патриотичния фронт и Атака сме дълженици до някъде и на дребния и средния бизнес в България, защото наистина сме имали предложения, но сме успели да ги защитим до момента. Тоест, от какво според вас се нуждае най-вече бизнеса в България, когато говорим? Ами преди малко хората, вашите зрители коментираха именно какво е било преди, какви са били стоките. Именно там трябва да се започне. Трябва държавата да направи така, че да защити българския производител. И едно от тези неща е въвеждането отново на българския държавен стандарт. Защото за определени 2-3 стоки беше въведен преди години. Но ако бъде въведен за всяка една стока, по този начин България ще си гарантира внасянето от други държави единствено на качествени стоки по български държавен стандарт, ако отговарят на това, ако не, българският производител ще отговаря обаче на тези изисквания. И по този начин наистина българското производство ще започне едно ново възраждане. Без държавни стандарти, без изисквания за всяка една стока, ние няма как да подпомогнем българския бизнес. Има едно голямо разминаване. Сега съвсем наскоро очаквахме и протести от страна на производители в България, когато говорим отново за, например, млякопроизводителите, животновъдите и така нататък. Сега наистина абсурдно е. Не може килограм сирене да бъде по-скъпо българско произведено, а от Полша да бъде по-ефтино. Конкретен пример. Ето, може би тук трябва да се работи също и в тази насока. Ами те проблемите са не само в самото производство и разходите по производство. Проблемите са свързани включително и с бюрокрацията, администрацията, която спъва дребния и средния бизнес, и корупцията, защото за да се оскъпяват определени продукти и стоки или услуги в България, най-вероятно това се дължи и на корумпирани чиновници, на които фирмите са длъжни да платят по някакъв начин, за да не бъде стопирано тяхното производство и реализация на продукцията. Така че те, нещата са много, които касаят бизнеса. И смятам, че ние имаме определени виждания. Мисля, че наистина може да предложим по-добри решения от другите партии за българския бизнес. Между другото, борбата с корупцията, всяка една политическа сила говори за тази борба с корупцията. Ами тя има. Корупцията има. Факт е, всички знаят това и хората се вълнуват от тези проблеми и наистина трябва да се предприеме нещо. Дали било законодателно, защото виждаме ли парламентите приемат през годините различни законодателни инициативи срещу корупцията, създават непрекъснато някакви органи, които да се борят срещу корупцията. Нашето виждане е малко по-различно. Нашето виждане е, че за корумпираните чиновници трябва да има много по-строги и големи наказания. И другото, което е самите институции да въведат контрол, който е реален. Защото в момента, реално, всяка една институция има звена, които трябва да контролират процеса, какво се случва в даденото министерство, агенция и така нататък, но реално контрол няма, защото тези корупционни схеми се покровителстват от определени партии или политици. Да. Така че строг контрол и строги наказания, няма какво да се заблуждаваме, че корупцията може да се изкорени изцяло, но тя може да бъде намалена до граници, които са спрямо държавите в Европейския съюз, примерно. А корупция има по цял свят. По цял свят има корупция, така че това няма как да го избегнеш, но може да го намалиш рязко, за да можеш да дадеш възможност наистина на
предприемчивия български дух да работи и да създава продукт. Така, корупция по високите етажи на властта също тема, която може би трябва да се засегне. В крайна сметка, то касае всички сфери. То касае всички. Трябва ли да имаме вяра на главна прокуратура в България? Какво е вашето лично мнение за дейността ѝ? Ами, вижте сега, аз толкова с дейността на главния прокурор не съм запознат като цяло, защото не е ресор, по който аз отговарям. Да, разбира, последните два месеца наблюдаваме. Но има, всъщност... но има малко в повече ми идва пиар акции, които се правят, да, с оглед на това да се създаде имидж на прокуратурата, че едва ли не тя много работи, да, бори корупцията, да, защитава правата на хората, примерно както е за референдума, който беше иницииран. Не смятам, че прокуратурата трябва да се меси в това един референдум, дали е законен или не. Напротив, прокуратурата трябва да отстоява независима позиция. Има си граждани, които са гласували на този референдум и инициативен комитет, от друга страна си има ЦИК, от друга страна си има съда, който трябва да прецени. И от последно, парламента трябва да вземе своето решение спрямо това дали референдум е задължителен или не. Да. Тоест, прокуратурата с подобни действия цели според мен е единствено да направи така един по-добър облик, защото знаете, че съдебната система и прокуратурата като част от нея е една от така най-низките с рейтинг сред обществото. Да, и навярно има и защо и да бъде там, така. Според, да, нас оттам идва... Предстоят крайна сметка на 26 март ще бъдат пресрочените парламентарни избори. Как ще коментирате последните социологически агенции? ДПС вече не е вечният балансьор, но тази роля сякаш се определя именно на коалиция Обединени патриоти. С големия процент идват и така големи задължения, ми се струва. Така е, и ние не бягаме от тях. Аз в самото начало казах, нашата битка на тези избори е да наложим Обединените патриоти като първа или втора политическа сила, а не като балансьор. Защото ние нямаме... България, думата балансьор, конкретно, да, в парламент и в политиката е мръсна дума от 20 и няколко години, благодарение на ДПС. Ние не желаем да бъдем балансьор. Ние желаем да бъдем хората, които може да управляваме държавата и да налагаме определени тези и да решаваме проблеми. Ако българските граждани ни гласуват такова доверие и останем трета политическа сила, ние може да бъдем коректива, а не балансьора, който да преценява кое е правилно за държавата, кое не, да го подкрепяме или не съответно. Така че, мисля, че точно обединените усилия на Патриотичния фронт, на ФСБ и ВМРО и на Атака направиха така, че след 26 години демокрация ДПС е извън властта и от тях нищо не зависи. От това по-хубаво няма, говоря конкретно за националните интереси и за предбългарското общество, защото ДПС наистина беше политическия Франкенщайн, който дразнеше всички хора в България. Според едно от последните проучвания на Gallup International, 55% настояват Обединени патриоти да участват в изпълнителната власт. 55% е изключително сериозен процент. Как така ще го коментирате? И тук говорим не за законодателна, говорим за изпълнителна власт. Ами, истината е, че точно участвайки в изпълнителната власт, можеш да решаваш определени проблеми на гражданите. Защото в парламента, да, влизаш в парламента, имаш по-голяма група, предлагаш конкретни законодателни инициативи, но нямаш ли участие в изпълнителната власт, т.е. нямаш ли реални действия, нямаш ли реален контрол върху нещата, които се случват, наистина нещата не се променят. Аз съм го казвал многократно, понеже така най-удобно така за нападки в България е българския парламент. Там винаги те са лоши, да, те са гадните. Проблема не е в парламент. Проблема е в институциите, които не си вършат работата и не осъществяват контрол върху свършената малко работа. Така че участието в изпълнителната власт не е само цел за Обединените патриоти, но е шанс да направим така, че тезите, които изповядваме, идеологията, която изповядваме, да я наложим в управлението на България. Това е факт. Обърнаха, но не на всяка цена. Да. Обърнаха ли се в този ред? Изключваме ДПС и всички протурски и всякакви други такива партии. По никакъв начин никога няма да участваме с тях в каквото и да е управление. То би било и самоубийство, между другото. Не, мисля, това е част от... смисъл, това е едно от основните неща, за които ние всички сме в тези организации и партии. Да. Между другото, наблюдавам сега едно коалиране между, когато говорихме за турските партии. ДПС ще се яви самостоятелно на изборите, но ДОСТ направиха обединение ДОСТ. В медиите излязоха публикации, че това е поръчка на Ердоган. Дали е вярно? Не знам, медиите пишат така. Какво е вашето становище? Ами, на всички дни е добре известно, че в всички тези протурски партии в България директно се управляват от турското посолство
и респективно от този, който държи властта в Турция, т.е. в момента, последното десетилетие, Ердоган. Така че нямам никакво съмнение, че е било продиктувано от южната ни съседка какво да направят тези две етнически партии и те да бъдат заедно, за да имат по-голям шанс да влязат в българския парламент. Защото Турция си е направила сметката. ДПС, ясно, тя, въпреки че е намалява, ще влезе в парламент. Какво ще направим с другите гласове на другите две протурски партии? Ако те се явят по-отделно, нямат никакъв шанс да влязат в българския парламент. Но ако те се явят заедно, шансът им се увеличава, особено с подкрепа на господаватели в Република Турция. Тоест, ако Република Турция застане зад тях и докара 40, 50, 70 хиляди гласа в тези секции, които са в Република Турция, това протурско обединение има шанс да влезе в българския парламент. И това е играта на Турция и на Ердоган. Но аз се надявам, че голяма част от хората, които през годините подкрепяха и ДПС и подобни формирования, без значение те дали са мюсюлмани, дали са турци, дали са цигани или други, разбраха, че по този начин и с тези партии няма как да бъдат защитени тяхните интереси. Какво по-добре се е случило за българските турци в Кърджали, Разград или някъде на друго място за тези 26 години? Нищо. Те също имигрират, както българите. Имигрират, живеят бедно, също нямат деца и така нататък. Така че големия удар, всъщност, големия шамар, който ще бъде към протурските партии, е именно, че този електорат, който ги е подкрепил тези 26 години, няма да ги подкрепи на 100%. И това ще е победа за българската демокрация. Имате ли очаквания? Каква ще бъде конфигурацията на следващото 44-то народно събрание? Сега излизат различни проучвания, искам да се спра тук, защото според зависимост от проучването ние може вече да мислим и да гадаваме за разни хипотези за бъдеще. Едните казват 4 до 5 политически сили, други казват от 6 до 7 политически сили. Ще има ли изненади в следващото народно събрание? Вариантите са няколко, както ги казахте. Може би това колко партии ще влязат в следващия парламент ще зависи от самата кампания на тези партии и посланията, които отправят към избирателите. Така че ние смятаме, че за момента реалното спрямо тези проучвания и нагласи на хората са 4-5 политически формации в следващото Българско народно събрание. Това е варианта, който за момента ни изглежда като реалистичен. Но в крайна сметка български избирател ще реши колко да бъдат. Както видяхте, в този парламент бяха 8. Да. И това не беше лошо за хората, защото почти цялото общество беше представено в българския парламент. И затова нямаше и протести, затова нямаше и бунтове, защото всеки виждаше свой представител в Народното събрание, който защитава неговите виждания или интереси. Искам да ви откъсна малко от българската реална политическа система, да ви пратя малко така по-надалеч да погледнем към Македония. Предполагам, сте запознати с едно изказване от Съединените американски щати. Нека да го припомним на нашите зрители. Аз по-рано тази сутрин не ми остана време да го коментирам. Ще ми е интересно да разбера и вашия коментар. Конгресмен в Съединените щати. Македония е провал, Косово и България да се поделят. Това не е държава. Етносите там не могат да живеят заедно, смята републиканица Дейна Рора Бейкер. Така, ще си позволя да го цитирам господина. Създаването на македонска държава се провали, в момента съществуват всички условия тя да бъде поделена между нейните съседи, включително Косово и България. Каза Рора Бейкър в интервю за албанската телевизия Vision Plus, цитирана от БКНС. Според мен Македония не е държава, съжалявам, но тя не е държава. При тях има толкова голямо разделение, че никога в бъдеще няма да могат да живеят заедно. Поради тази причина косоварите и албанците от Македония трябва да бъдат част от Косово, останалата част от Македония трябва да бъде част от България или от някоя друга държава, за която те смятат, че са свързани. Категоричен е републиканецът, който е бивш съветник на президента Роналд Рейгън. Как ще коментирате тези думи? Ами, радвам се, че в крайна сметка политици от други държави започват да говорят за някаква справедливост на Балканите. Защото тези проблеми, които са заложени на Балканите от даже не и десетилетия, те са повече от столетия, да. С това да бъдат прекорени границите на Балканите така, че да останат етнически малцинства в различни държави и т.е. да няма мир и спокойствие никога на Балканите, определени политици вече виждат решаването на този проблем именно с това да бъдат разделени държавите по някакъв принцип етнически, за да се приключи с тези войни, конфликти и напрежения през тези над един век вече реално,
които се случват. Така че американският конгресмен е прав. Трябва да се намери вариант, в който да се решат тези проблеми. Ние от ВМРО, както знаете, винаги сме настоявали за това, че българите в Македония трябва да бъдат защитени. Тях е на избора дали те биха пожелали през референдум или по друг начин да се присъединят към България, или да останат като държава, но на база на това историческата истина. Какви са те, какъв е езика, който говорят, каква е историята, която са наследили, т.е. българската. Така че ние нямаме директните амбиции да кажем, ние искаме Македония веднага сега. Нека да го решат хората, но на база на историческата истина. Защото, знаете, има и Кипър, да, има да. И Гърция, но няма никакъв проблем между тях. И в Кипър си казват, ние сме гърци, говорим на гръцки и така нататък. Какъв е проблем? Така че това хората на Македония трябва да го преценят и да го решат, но въпросът е, че се повдигат тези теми. Повдига се и този конгресмен, повдига темата и за Косово, за Южна Сърбия. Да, размяна да. На населението, за да има справедливост. И в Косово назрява. Помните, Европейския парламент преди седмица заяви, че трябва да бъдат признати българите в Албания. Да. Битка, която водим години наред с всяка една албанска делегация официална, която е посещава България или българска, която е посещава самата Албания. Българските организации там от вчера в Албания взеха и те позиция, че вредно е българското малцинство да бъде признато, както и конституцията на Албания, както всички останали малцинства. Така че, докато ние трябва да имаме по-голяма, като държава, по-активна политика в тази насока. Точно това ще да ви задам. И да защитаваме националните интереси. Проблема за защита на интересите ни и в Албания, и в Косово, и в Сърбия, ако щете, и в Македония, и в други държави, където имаме малцинства. Проблема е това, че всъщност само патриотичните партии в България ги говорят тези неща и ги отстояват, а държавата, външно министерство, президентство, министър-председатели, които са, един куп са изредили през тези години, реално нямат единна позиция в защита на националния интерес в тези държави. Е, това е проблема. И темата, която коментирахме преди малко за влизането в изпълнителната власт, именно влизането и на патриотите в изпълнителната власт може да направи така, че да бъдат защитени интересите националните и в другите държави, където има български общности или малцинства. Така че това е част от изпълнителната власт, която може да реши тези проблеми. Да, това е въпрос и аз, който много често съм го задавал. Как може България, единствената държава, да няма силно влияние, да не се интересува от процесите, които протичат в съседните нам държави? Ние не се интересуваме от това какво се случи на изборите в Македония преди няколко месеца. Българска държава не се интересува, че там има 4 албански партии. Не се интересува от пропагандата, която води там Албания, не се интересува от пропагандата, която води там Сърбия, Гърция и така нататък. Всички държави. Само България отсъства сякаш във външната политика на Балканския полуостров. Ето, аз ще ви дам един пример. С съседна Румъния. За Сърбия да не говорим, за Румъния също и така нататък. Преди време беше направен марш на Обединението, който тръгна от Кишинев, от Молдова до Букурещ. Да. Румънският президент, който е от немски произход, посрещна в Букурещ марша на Обединението. И си задавам въпроса, по същото време беше Плевнелиев президент на България. Ако беше тръгнал марш от Скопие до София на Обединението, Плевнелиев ще ги посрещне ли? Много ясно, че не. Защото той по тази тема, свързана с Македония, единствено се изказа на края на мандата си. Въпреки, че той самия е с происход на бежанци от българи от Македония. Те отсъскаме и се надяваме, че най-сетне в изпълнителната власт на Република България след 26 март ще може да разчитаме на управление, което в себе си да носи суверенитета на държавата България. Благодаря ви за това, господин Ангелов. Уважаеми зрители, продължаваме и към следващото заглавие. Американският президент Доналд Тръмп бе категоричен вред пред Централното командване на Съединените американски щати в щата Флорида, че медиите не отразяват както трябва